Хванахме тук един много готин човек, дето ми подари... Какво е това? Какво има вътре? Не знам, химикали. Микрофон ли е това? Не е микрофон. Правим интервю. Правим му интервю. Малко фокуса. Давай. Ма тук не се вижда. Чакай, щупи ми пръстите. Няма душа. Я покажи, айде. Гледаме, фокус прави той. Леко, само хората отзад да не им откъснеш главите. Чакай да те питам нещо преди да се сбиеме. Стой сега. Искам да ми кажеш един зелен флаг в жена. Има доста добра комуникация. Доста добра комуникация, да се разбирате, да сте... Да се разбираме. Знаеш ли какво е видас? Не, съжалявам. Изложих се. Сега ще му кажем какво е видас. Това са изцяло натурални български напитки, без бяла захар, без консерванти и без отцветители. Идеята на нашия бранд е да се обърнем към българското. Така че и ти се обърни към българското, пий видас, последвай ни в TikTok, последвайте ни в TikTok и в Instagram. Навсякъде.